И здравейте, уважаеми зрители! В днешния клип ще правим паяк и човече от мъхеста тел. Вземете си 5 мъхести тел от пакета, ако имате купен. Ако не, си купете и тогава пак си пуснете видеото. Ще ви трябва точно 5 по избор. Цветовете ще ви трябва и един ластик, който да не е скъсан. Аз на моя скъсан. Не, трябва да ви е скъсан. И една ножица. Вземете една от телчетата, завийте го така, като панделка да стане, която не е вързана. Кръстосайте ги, двете краища и ги завъртете. Най-добре е да са ви равни. Когато сте сигурни, че са равни, ги завъртете толкова, че да сте сигурни, че ако не се намесим ние хората, няма да се развърти. Вземете другите 4 телчета и ги изравнете. След като ги изравните, ги подрежете да са ви точни. Вземете сгънатото на панделка и го сложете някъде в средата. И завивайте отдолу, където са ви крайчетата. Докато сте сигурни. Сега ги направете, може така да ви е пряв паяка, може и да ги подгънете и така. Аз ще ги подгъна така. Да ви стане като висящ паяк. Ето така да се краката. Другите сега ще ги оправя и ще ви покажа накрая как ще стане. Ето така. Вземете паяка и го срежете с ножицето, в моя случай е срязан. Вземете задната част на паяка и го вържете на възел, на толкова възел, че сте сигурни, че да не ви падне, защото аз съм го вързвал само на един възел и ми се отвърза. Добре. Готово. Това е паякът. Може да го залепите с тиксо пред бюрото и да ви седи като украса. Сега ще направим човечето. Вземете 5 телчета. Пак по избор на цвета. Точно 5 трябва да са. Така. Изрежете ги, ако са ви много дълги, доста. Защото ако искате да ви стане по-високо човечето, аз сега ще ги подрежа, за да може да се вижда всичко на камерата. Така. Вземете една тел и вземете още една. Завийте ги, направете ги първо като така ги направете като Г и завийте стърчащата около тялото. Така че да сте сигурни, че няма да ви падне. А сега малко трябва да го променя, защото ще ми падне на мен. Ето, готово. Така. Вземете още една и я прикрепете насам. Към това. Супер. Така. Трябва да ви стане така. Вземете още една тел и я прикрепете отдолу. Вземете и още една и я прикрепете отдолу. Да ви стане ето така. Вземете с последната и най-отгоре увъртете, за да ви стане кълбо. И след като направите това,
си имате човече за украса. И най-хубавото е, че само ако дръпнете телта, тя се развързва и може да го ползвате за втора употреба. Довиждане! И не забравяйте да дадете лайк и да се сабскрайбнете за канала.